Здравейте, приятели и любители на боровинките! Днес е 28 ноември. Искам да ви покажа какво се случва с боровинковата градина в края на сезона. Всъщност сезона свърши края на юли месец, когато прибрахме реколтата. И от тогава грижите по боровинките са основно поливане. Аз поливам до към средата на октомври, когато почвата трайно остава влажна и не е необходимо повече задържане на вода. Октомври също засадих някои нови растения, като това от моя разсад. Както виждате, има и доста цветни пъпки, които за жалост трябва да отстраня, тъй като все пак е вкоренявано миналата година и е много младо растение. Като цяло всички храсти са добре. Има и някои проблеми, но общо взето се развиват добре. Този храст също е вкоренен миналата година. И той има цветни пъпки. Вече имам над 40 сорта и затова навсякъде цветовете са различни. Всеки сорт със своя цвят. Розовата боровинка остава целогодишно зелена. Повечето сортове вече са изхвърлили листата си, но все още има листа. Малко е преминал най-декоративният етап от показването им, но все още има цвят. Ето цветните пъпки на булкропа. Началото на ноември зазимих напоителната система, резервоари, маркучи, помпи. Оставям само тези тръби и ги прибирам. Махнах мрежата против градушка и се наложи тук-таме да добавя мулч, тъй като с времето боровинките потъват, мулчът се и субстрата се отслояват, разлагат се, а боровинката има големи изисквания към органичния състав на почвата и трябва непрекъснато всяка година да се добавя мулч. Аз съм говорил за мулчовете. Може да използвате всякакви мулчове, с които разполагате, но главно трябва да са от иголистна дървесина. За мен най-достъпният мулч е пилките или дребните дървени стръготини от бор. С тях се здобивам най-лесно. Миналата година мулчирах, като ги смесих с борови иглички, тъй като ако са само сухи стърготини, образуват слой, кора и водата не прониква в дълбочина. Тази година мулчирах с пилки, които са престояли една година в компостер. Те са по-меки и са в лек етап на разложение, но не са напълно разложени и водата може да преминава през тях. Тъй, че може да се мулчира и само така. Обаче трябва да са престояли. По-добър вариант е мулчиране с талаш от бор или от иголистна дървесина.
Там на края на траншеята съм мулчирал, но той ми е по-дефицитен и го пазя за пролетта. По принцип най-добрият мулч е чипсът от иголисна дървесина, който обаче се използва за отопление в котлите и е много скъп. След това боровата кора, дребна и средна фракция и изкуственото мулчиращо фолио, с което мулчират главно големите боровинкови насаждения. Аз го използвам за пътека. Вижте този храст колко е красив. Това е валор. Почти целогодишно с листа. След него топшелф. Тези също са красиви. Все още имат листа. Това са някои от новите сортове. Това е Мисти, южен сорт. Дано да изкара зимата. Миналата година изкара. Целият е пълен с пъпки. Той е както билокси. От същия ранг. Миналата година показах едно видео за вкореняване, вегетативно вкореняване на боровинки с отводки. Искам сега да видим какво се е случило с самите отводки. Малко ще ми е трудно с една ръка. Но искам да ви покажа за една година дали са се развили коренчета в отводката. Да, тук не се е развил корен. Сега ще видя в тази отводка, следващата. Както и вкореняването на боровинки, така и размножаването с отводки е сложно. Да. И тук няма отводки, и тук няма корен. И следващата. Ето я. Да. Чак на последната има коренчета. Така че тази боровинка може да се отреже и да се премести в контейнер. Това е, приятели. Благодаря ви, че изгледахте видеото и до нови срещи.